Estás un bravo. Bravo, tate, strašen udar. Ale, dám, kde je to?
Ne
спринтирал! Сега спринтирал! Ти си там спринтирал! Моето че, трима човека спринтират за много. И откъсно отива празно, не пак Гине, почни да играеш, защото някой да стигна неща. Разбираш ли? Та топка тук ти я държи. Вълчен пул да си ти писи с него от калина. Просто като диагонал да я вземеш и да обърнеш. Давай бе, Сашо, Пепи е там, Пепи предан, Пепи закъсняваш. Тъч, Пепи закъсняваш. Ей, момче, ей, момче. Почваш да ме изнереш, ще ти свърля, бе. Гине, вземи едно единоборство, Кафче. Вземи едно единоборство, Каф играеш. Не,
Нео! Ама, Заза, включи бе! Заза! Включи ти бе! Ще остане кочет диагонал! Дай Жирина! Жирина! Давай! Това си ти беше забита! Не бързай търпеливо! Не бързай спокойно! Не бързай! Заза пия! Отвори бе, Пепи! Отвори бе! Иле, отвори бързо бе! Бързо! Ей го, Тире, стига, Тире! Сам, Косио, ела! Тръгвай! Сам, не! Не, спокойно! Диагонал, стой, бе, за! Ма то се, аре, бе, бате! Аре, бе, умрел! Запази, сам си! Тъч! Абе, Косио, бе, от наша топка никой не те пицят я взеха, бе! Отстъпи назад, бе, Косио! Вигине, Косио предня! Беги кава дистанция, бе! Качи горе! Не, бе! Иския пак! Пепка, замахни напред и край назад, бе, превъртите, бе, бате! Наливай! Крис! Замахни напред! Напред замахни! Ело калата! Още е Валио! Валио! Беги бе, Крис! Заза среда бързо! А, лошо! Първо докосване! Дай Крисче! Сам си спокойно! Успокоя! Браво! Там! Тепи горе! Браво бе, Заза! Играй, няма нищо! Как ме това спаз, бе? Слизай! Дай Заза! Валио! Валио, пълни глупости, бе! Валио! Но те са злама на един и ти идваш трети! А това от 15 минути! Не бе, Пецала! Тъча съм! Дай на Косио, той ще ми е на мен! Пеца, добър си, не ме страшно. Бягай, Иване! Дай ги в рамките на вратата! Заза! Нямаш работа там! Диагонал тук пред! Давай назад още! Това е! Давай с Калуян! Вратар имаш! Давай през Павлов! Убери терена, Павлов! Да,
Чакай, чакай спокойно, назад на дясно по диагонал! Назад на дясно по диагонал мести! Пресираш човек от халповете! Браво! Дай, Пепи! Браво! Иване! Лесо човек, Пепи човек! Гинев, дай! Дай, Косио! Бъркай! Паси, Иване, Кристиан! Паси, Иване, Кристиан! До тук играеш, до тия до капачките. Това е тече. Порано тръгвай, дай кава! Ето я! Стоя!
Димитров, браво, супер! Прибирай, Качка, прибирай! Прибирай малко! Прибирай по чура, е! Човек! Не, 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 не,